Като говорим за уважение от тази трибуна, преди всичко трябва да демонстрираме уважение към българските граждани, защото, ако ние не уважаваме нашите собствени сънародници, няма как да очакваме някой друг да ги уважава. Вчера обаче нашата съседна държава, членка на Европейския съюз, Гърция, прояви за пореден път неуважение към български граждани. На лобното място на Гоце Делчев, където по традиция от години се извършва неофициално честване на годишнината от смъртта на великия български национален герой. Между другото, то не е просто лобно място, както вчера обясних от тази трибуна, то е и всъщност място, където и до ден днешен почиват една част от ленните му останки, макар и не белязани от официален гроб и официално надгробие. Там няма официални честване, защото за Гърция Гоце Делчев е, както говорихме вчера, български терорист. Но въпросът е, че днес става ясно, че все още няма официална реакция от страна на българската държава за задържаните вчера на гроба над 30 български граждани, една част от тях хора над 70 години. Те са били задържани с формални основания, проверка на документи, която е продължила в порядъка на около 5 часа в полицейското управление в СЯР, или както гърци му казват, СЕРС. Съответно, това рязко контрастира с мълниеносната реакция от страна на българското външно министерство за информацията по повод информацията на задържания български гражданин в Русия, който е едновременно с това и гражданин на Украина, във връзка с подготвен според руските служби терористичен акт на територията на Руската федерация. Ние считаме, че винаги във всеки един случай, където има ангажиран български гражданин от страна на някаква чужда държава, било в добър или в лош случай, трябва българското външно министерство най-малкото, което е, да проявява загриженост. И тук въпросът е, защо за пореден път се проявява двоен стандарт? Защо българското външно министерство веднага реагира мълниеносно само няколко часа след излязлата информация, то на база на публикации в медиите, по отношение на задържан българин в Русия, а за задържани българи в Гърция не един, а десетки, при това на неслучайно място съвсем символично, реакция няма. И тук не говорим реакция, която да бъде остра, защото ние не знаем каква е причината за тези гръцки действия. Говорим за поне искане на информация. Такава реакция няма. Твърди се, че българският консул в Солун е поискал информация, но само се твърди. Дали е така, не можем да знаем. Защото го чуваме от нашите медии, то го чуваме днес. Но от страна на българското външно министерство реакция няма, никаква реакция няма. Което за пореден път създава въпроса: в крайна сметка българското външно министерство под нечие чуждо командване ли работи? Защото вчера за пореден път стана ясно и нещо друго. Има български граждани, които са задържани в чужбина. Има български граждани, които са екстрадирани в чужбина по искане на чужди легислатури. И то без абсолютно никаква реакция и коментар от страна на българската съдебна система и на българското министерство на правосъдието, винаги се действа почти винаги безкритично. Вчера се гледа делото на един задържан по подобен начин българин в Германия, който вече близо половин година стои без обвинение в германски затвор. Без обвинение. Иван Тилев се казва. Коментирахме го от тази трибуна миналото народно събрание. Реакция нулева от страна на българското министерство на правосъдието и на българското министерство на външните работи. Далеч не е единствения подобен случай. По подобен абсолютно безкритичен начин предадохме на американското правосъдие, само защото са поискали по подозрение, даже нямат и доказателства, но предполагат, че е възможно да бъде обвинена българска гражданка в съдействие с така наречената криптокралица Ружа Игнатова. Българската държава предаде една своя гражданка. Просто защото беше поискана. Това обаче, разбира се, има своите изключения. Веднага правим паралела с така наречения разследващ журналист Христо Грозев. Затам се каза, че няма да се действа по този начин. Когато едно правосъдие не действа еднакво, то не е правосъдие, облечено в законова форма, всъщност произвол. Когато българската държава дели гражданите на две категории, на такива, които могат да бъдат защитавани, и такива, които не си следва да бъдат защитавани, това не е наша държава, това е чужда територия. Това е колония. Как е възможно вчера на гроба на Гоце Делчев гръцката жандармерия да задържа български граждани без никакво обяснение и българската държава да не се задейства? Та нима ние нямаме някакви контакти с нашата съюзническа държава, двойно съюзническа, нали сме в НАТО, нали сме в Европейския съюз? Нима някой не може да звънне, да провери, да пита, да изрази загриженост? Знаете ли какво казваме ние по този начин на гърците? Майната и на нашите сънародници, правете сега каквото си искате. Ето това казваме ние, като не се ангажираме и като не обръщаме внимание. Вчера от тук се чете една иначе много хубава, доста патетична декларация по отношение правата на българите в Македония. А по отношение правата на българите в Гърция, 200 000 българско малцинство в Беломорска Македония, българи християни, още 50 000 българско малцинство в Беломорска Тракия, българи мюсюлмани. Четвърт милион изконно българско население. Някой някога да е коментирал този въпрос по отношение на това, че те дори нямат елементарното човешко право да носят българско име, защото им е отказано това нещо, тъй като Гърция не ги признава за българи. Не ги признава за каквито и да били, само за гърци. До кога ще търпим двойните стандарти? И то при условие, че говорим, пак повтарям, не за случайно място.
Не за поредния битов инцидент за задържан някакъв българин, който превишил скоростта в Гърция. Когато някой наруши закона, той трябва да се понесе последиците. Но дори в този случай нашата държава трябва да следи и да наблюдава процеса, за да е сигурна, че ще получи справедливо правораздаване. А това не се случва. Вместо това тук се говорят кухи фрази за европейска солидарност и съюзнически отговорности и ангажименти. Ами те, нашите съюзници, се държат към нас по такъв неуважителен начин. Но пак повтарям, проблемът не е в тях. Не е от той, който е дебаница, а той, който е дава. Ние сме виновни. Като не защитаваме нашите сънародници, следващия път няма да има арестуване, ще има бити там. И пак ще си мълчим. И до кога? Възраждане настоява за максимално бърза реакция още днес от страна на министъра на външните работи. В противен случай ние ще се подготвим и ще организираме съответните наши, според предвидените от закона, и нашите възможности ответни действия. Благодаря. Благодаря, господин Костадинов.